параклисът Свети Стилян Плафагонийски в двора на специализирана болница по акушерство и гинекология, професор доктор Димитър Стаматов, бе осветен от варненския великопреславски митрополит Йоан. Той е изграден по инициатива на ръководството на болничното заведение и със средства на Варненската митрополия. Наречен е именно на Свети Стилян, покровител на бебетата, децата и жените с инфертилни проблеми. Ще открием две много важни придобивки за нас и за нашите пациенти, а именно откриването на параклиса Свети Стилян, както и на втория етап откриването на прословутият външен асансьор на АГ болница, който, знаете, е епопея от повече от 10 години, но най-накрая, след активната помощ на община Варна и на господин кмета, този проект се реализира. Днес болничното заведение чества двоен празник. Освен параклиса в двора, бе открит и външен асансьор, платформа за лежащо болни пациенти, който е с достъп до цялата сграда. Асансьорът е за реалните ежедневни нужди на болницата. При нас, както знаете, ние сме свидетели на едно от най-големите божествени начала и тайнства, а именно раждането на новия живот. Така че наистина сме много щастливи за тези две придобивки. Специализираната болница по акушерство и гинекология професор Димитър Стаматов обслужва пациенти не само от град Варна, но и от цялата област. От началото на годината до сега в болницата са проплакали 832 бебета. Лечебното заведение е и база за обучение на студенти и специализанти на Медицинския университет Варна.